С това интервю обявяваме началото на Absolute Creations Media Sphere. Александра Христозова Аля. Лекар, артист, езотерик. Как бих могъл да те опиша? Такава многослойна и многоизмерна фигура с толкова заземен порядък в себе си. Здравей! Здравей! Къде се срещаме ние в това многоизмерно пространство, в което и двамата оперираме толкова добре, толкова усилено и толкова вдъхновено? Този път няма да те питам какво те вдъхновява, а всъщност какво представлява вдъхновението ти. Да, това е моят първи въпрос към теб. Да, всъщност по-интересно може би да кажем, че първият въпрос, който някога ми зададе като чух какво рисувам и какво правя, беше какво те вдъхновява. Което на мен с цялото ми уважение ми се стори толкова плоско, че бях окей, да, нека да измисля какво да кажа. Но там насетне всъщност стана ясно, че дълбочината е много повече. Та, вдъхновението за мен е връзката с източника. Това е вдъхновението. Вдъхновението не е нещо, което ти измисляш, то те намира. Въпросът е ти колко си отворен за него и колко пластове от себе си открил, за да може това вдъхновение да е с по-голям мащаб. Да. Всъщност ти обединяваш едни много интересни принципи в себе си, които някакси по много специфичен и съвършен начин успяват да се материализират или въплатят в тази наша, така да го кажа, напрегната атмосфера на живот. И някакси това е капацитет, който не всеки би могъл да обгърне и не всеки би могъл да въплати в най-чистата му форма. Но ти някакси успяваш. Къде е онази пресечна точка, когато се чудиш между кой свят се намираш и как всъщност това нещо успяваш да го продължиш като практика? Къде е онази пресечна точка, когато ти намираш себе си заземена и когато всъщност проявяваш духа през тебе? Това първо благодаря, че така го виждаш. Това е дълъг път и той продължава постоянно. Имало моменти, в които откровено съм се питала защо въобще съм тук. Какъв е смисъл да проявявам заземеност, като в мен дълбочината на усещане е толкова по-голяма и толкова по-отвъдна. И някакси тук всичко ми се струва много малко и много дребно и незначително. Но това е част от пътя, когато за първи път откриеш мащаба, започнеш да откриваш всъщност мащаба на съществото, което си. Оттам насетне вече идва осъзнаването, че ти все пак си човек и си дошъл в човешка форма. И за мен най-красивото е да можеш да проявиш тази многоизмерност и мащабност през човешките отношения. Това е висшия пилотаж. От тази перспектива за мен е най-ценно ние да се проявяваме. Ерата на монашеството за мен вече е малко по-отминала. Да. Идеята е как можем тези принципи да ги прилагаме в ежедневието си, в общуването си, в отношението си към близките хора и в търсенето всъщност на разкриването на дълбочината през начина, по който обичаме и през начина, по който присъстваме за другите. Мога да разбера в това, което ми казваш, че ти не поставяш на преден план нито една част от себе си, която да е на пиедестал, а по-скоро всичките работят заедно в една перфектна симбиоза. Така да го кажа, в един път на съвършенство. Все едно постигаш единството между всички принципи, което
Според мен, може би е точно тази желана нужда на новия еон, която е необходима човек да прояви в цялото си битие. Имам предвид, че когато човек усвои принципа на всички измерения в себе си, на целия вътрешен порядък, тогава той би могъл всъщност да осъществи себе си в най-съвършената си форма. Ако едната позиция е изместена или забравена, потъпкана, то ние не можем да се стремим към съвършенство. Ние просто потъпкваме нещо, което изисква цялост. Ние се стремим ежедневно към това съвършенство. В някои моменти успяваме повече да постигнем балансирането, в други по-малко. Аз не мисля, че достигаме някаква точка, която просто е финална и статична. Движението е постоянно и ние постоянно търсим този синхрон. Как всъщност, за мен основният въпрос е как присъствам тук през духа си. Не как присъствам през човешката форма, а как духа ми присъства през човешката форма. Все пак има висша мярка, която наставлява процеса на човека. За мен има висша мярка, която наставлява процеса. И в момента, в който ние дълбоко в себе си усетим връзката с тази висша мярка, тогава живот тотално се променя. Това не е нещо, което според мен може да бъде обяснено. Това е едно такова личностно, дълбоко, интимно преживяване, което всеки от нас има сам със себе си, с духа, което тотално променя живота и начина, по който присъстваш и съществуваш и изменя и принципите ти, и ценностите ти, и посоката ти. И тогава ти знаеш в себе си, че има едни по-важни принципи, които да следваш. Но е много важно за мен тези важни принципи да бъдат следвани с уважение към човешката перспектива, в която ние съществуваме. Да. Защото те за нас може да съществуват като принципи и те да са ни водещи. Това не означава, че за хората, които обичаме, е така. Това не означава, че те съзнателно съществуват през тях или ги търсят. Затова как ние проявяваме тези принципи на духа, уважавайки това, че срещу нас има човек. Добре, сега някой ще пита обаче, какви са тези принципи на духа? Откъде те изтичат? Как да ги различим, че те са работещите принципи, а не просто човешки принципи? Всъщност, правим ли разлика между закон и принцип, защото според мен някои хора спазват законите на реалността, но не спазват принципите. Според теб има ли разлика между закона и принципът? И следващия ми въпрос е коя е онази мярка, кой е онзи показател, онзи специфичен белег, който дава на човек различаване, свойството на различаване, за това дали принципите работят в него или не. И един подвъпрос, можем ли да се заблудим за това, че работим спрямо висшите принципи и дали това всъщност може да се окаже като проблем за нас самите? Добре, нека започнем първо с принцип и закон като разлика. За мен принципа е нещо, което не е необходимо дори да бъде изричано, камо ли пък някъде писано и говорено за него. Принципът той се появява в теб. Ти махаш пластове от себе си, от хипнозата, в която съществуваш. И продължаваш да махаш пластове. И отвъд всеки пласт, който махаш или по-скоро през който провиждаш, и колкото по-надълбоко в себе си потъваш, толкова повече ти откриваш принципите и те започват да работят през теб и в теб. Това не е нещо, за което според мен се говори. Това е нещо, което се открива вътре в теб самия като един вътрешен взор, като едно съвсем отделно сетиво, с което ти започваш да функционираш в света. Закона за мен е нещо по-повърхностно. Закона той може да проистича от принципа, може да бъде обяснен някъде, може да бъде написан, може да е нещо, което ти се опитваш да следваш. Но при принципа не може да съществува, ти да се опитваш да го следваш. Той толкова мощно съществува в теб и толкова мощно те движи, че ти просто си принципа. Mm-hmm. И оттам мярката за мен е колко чисто аз мога да застана и да кажа, че принципа работи през мен. В момента, в който го казвам това нещо, усещам ли кристалната чистота, че то наистина е така? Тоест, във всяко мое проявление, в което аз съществувам ежедневно, аз чувствам ли тази кристална чистота, че принципа работи? Мога ли наистина да го заявя? И това всеки, който се е свързал с тази дълбочина от себе си, знае дали е така или не е така. Да, задава излишни въпроси. Да. Да. И знае кога отстъпва настрани от принципа. Знае кога е време да се върне към принципа. Знае какво става, като отстъпиш от принципа също така. Защото това все са важни неща. Какво става? Накратко, какво се случва?
Потупвате. Така, връщате. Може да е много финно потупване, може, ако дълго време си отстъпвал или по-мащабно си отстъпвал, тогава да е по-интензивно. Затова е важно човек да е бдителен постоянно. Бдителен от гледна точка на реалността във всеки аспект на реалността, и физическа, и нефизическа реалност. И да я наблюдаваш и да знаеш, че всичко съществува такова, каквото ти го виждаш, но в дълбочината си ти избираш на какво да бъдеш верен. Тоест, ние бихме могли да изневерим на принципа в себе си, на този висш принцип. Когато личността прекалено много се намеси, бихме могли. Но затова за мен е ежедневна практика аз да посвещавам себе си на духа, а не на личността. И съответно търсим кога е момента, в който личността може да вземе превес. Което е още една дефиниция за съвършенство, защото когато ние изместим себе си от центъра на това да възприемаме чрез себе си, ние всъщност не можем да упражним грешка в процеса. Не можем да приложим грешка в процеса, защото, както казваш ти, тогава само единствено духа работи. Тогава всъщност на практика ставаме безгрешни. Което е една много интересна тема, над която всеки трябва да размишлява. Въпреки че много важно нещо е човек също да не вярва сляпо на идеята за съвършенството, защото тя е нещо безпределно всемогъщо и всъщност се постига единствено и само през, така да го кажа, забравяне на себе си и познаване на нашата истинска същност, която ти наричаш дух в случая. Ние вървим към това съвършенство. Да. Ние не сме съвършени. Но имаме стремеж за съвършенство. Имаме стремеж, да. Може да гледаме от перспективата, която в днешно време много се използва като всичко е перфектно в този момент, съвършено точно такова, каквото е. От една страна е така. От една страна... За момент само ще те прекъсна. Отново трябва да направим разлика. Според мен в случая, както има разлика между закон и принцип, има разлика между думата перфектност и съвършеност. Но в днешно време се използват двете като взаимно заменяеми. А всъщност те наистина са различни. Точно така. Да, те наистина са различни. И пак отиваме на закон и принцип. Да, затова използвах съответния пример. Да. При последния ни по-близък обмен, когато пътувахме в Египет, ти ми спомена за нещо много интересно, което се случва много осезаемо и често около тебе. И това е именно процесът на работа с светлината. Много интересно как ти сподели, че тази светлина буквално те е обградила и те е призовала от всички гледни точки на твоите прояви, като ми сподели, че всъщност освен така да го кажа, твоята артистичност, която се изразява директно през кодировката на светлината, която аз дълбоко уважавам и почитам, ти сподели, че в, така да кажа, за замената си професията ти като лекар, работиш с светлина в един много интересен архетип на светлината, а именно лазер. Лазера за мен е нещо много специфично, не само като средство, което би могло да бъде използвано в лечението на известни диагнози или на каквото и да било, но интересно ми е как ти се умяваш с такава прецизност да работиш с нещо толкова директно, нещо толкова пронизващо, нещо толкова финно. И всъщност аз знам отговора на този въпрос, но все пак тази твоя концентрация, тя не е ли свързана с порядъка на твоят личен дух и със способността на твоят личен дух да проявява всичко през светлината, или под някаква форма ти владееш и процеси, които са отвъд светлината? Знам ли? Толкова мощно се случиха някои неща в моя живот и с такъв тласък, че не мисля, че съм си получила всички отговори все още. Всъщност да, аз съм дерматолог и работейки като дерматолог, аз работя много с лазери и там се работи пряко с светлина и то не е просто каква да е светлина, а монохроматична, фокусирана, колимирана и кохерентна светлина. Това е лазера. Насочена, конкретна, точна. Ти знаеш много добре до какво ниво прониква в кожата, на какви тъкани въздейства там. И тук вече трябва да знаеш закони, за да знаеш какво да нагласиш на апарата, за да можеш всъщност да постигнеш ефекта, който искаш да постигнеш.
това си беше част от моето обучение по дерматология и начина, по който съм работила. В един момент почнах да осъзнавам и през четейки за тестове, които вече са правени, че моето намерение и моето отношение към процедурата е пряко свързано с резултата. Тоест, ако аз, примерно, делегирам процедурата, давайки параметри на човек, който няма да работи в тази фокусираност, тогава резултата не е толкова добър, колкото ако аз сама си извърша процедурата. Защото моето намерение работи, успоредно с лазерния лъч. То насочва. Тоест, аз бях забравил, че ти спомена, че дори и човек чисто физически да настрои достатъчно перфектно, тук мога да използвам думата перфектно, защото е за замена форма, настройката на апарата или там лазера, няма да има същия ефект, който когато ти упражниш същото действие. Дори чисто физически действието да е изпълнено с безупречна точност, ефектът няма да бъде същия. Близък е, но не е същия. Близък, но не е същия. И това е именно защото казваш, намерението работи зад физическите възможности на човека. За мен е така. Да. Защото иначе всичко друго в изпълнението е абсолютно същото. Да. Апарата, пациента, настройката на параметрите, дори перфектното изпълнение на процедурата. Обаче мисълта и намерението е много важно. И вече в един момент аз просто почнах да пиша иероглифи една нощ, без да знам откъде и какво. Интересното е, че беше след като съм си писала в дневника за себепознанието и че за мен себепознанието е точно връзката с духа и да се оставиш духа да работи през теб. И после си написах на Бенси Дуно любимите думи: в изпълнение волята на Бога е силата на човешката душа. И после почнах иероглифи. Страници с иероглифи, които аз не знаех. Много се радвам, че за първи път, между другото, те чувам така в директен разговор да споменеш думата иероглиф вместо символ. Иероглифи. Да, нали, трябва да бъде ясно, че има разлика между букви, символи и иероглифи. Това са различни степени на тълкование, както различни степени на проявление. Така да го кажа, третата степен, в случая иероглифната степен, е най-дълбоката, така да кажа, дълбоко заключената фаза на това как всъщност буквите излъчват и как всъщност буквите говорят на човек. И когато става въпрос, може би се спомняш за момент, в който ти споделих, че всъщност не човека е способен да тълкува иероглифите, а самите иероглифи тълкуват вътре в човек. Да. Как това огромно напрежение, или по-скоро как този огромен интензитет преминава през теб и какво е усещането? Тук говорим за усещане, което е усещане на тялото, чисто ментално усещане, усещането, което преминава, когато ти прекараш и позволиш на този потенциал, иероглифен потенциал да премине през теб. Разбирам, че това се изразява през изкуството, но как смогваш да преведеш такъв поток от енергетика? На мен част от пътя ми много са били йогата и медитацията. Да. И то в посвещението на йогата и медитацията през един начин, който много ми харесва, от един учител го чух: This is for you, my Lord. Това е, ти правиш движението, дишаш, но фокусът ти е посвещаването на всичко, което правиш, към нещо, което е по-голямо от теб. Източника в случая. По-голямо или по-съвършено? По-голямо е. По-голямо е. И по-съвършено, и по-голямо. По-всеобхватно е от теб, до това, до което той е достигнал. Така че това посвещаване те учи да изключваш себе си от уравнението. Mm-hmm. И всъщност в един момент започваш да свикваш как и физически, и ментално теб да те няма. Това от медицинска гледна точка може да бъде обяснено много просто. Ти минаваш отвъд префронталния кортекс. Префронталния кортекс е той, през който ние функционираме, разсъждаваме, си правим всичко в ежедневието си. Когато отиваме вече обаче в процес на медитация, например, тогава префронталния кортекс спира. И тогава отиваме в едни други вълни, в едни други нива на мозъка ни, които вече може да се свързваме с други нива на съзнание. Всичко вече си има обяснение. И всъщност през практиката ти се учиш как да изключваш себе си, как да изключваш личността си, за да може това, което иска да се прояви през теб. И също така, колкото повече се учиш да го правиш, толкова по-бдителен ставаш, ако случайно личността ти пак влезе и се намеси. Да, т.е. това, което разбрахме като отговор в случая, беше, че на практика проявяването на такъв тип умение, проявяването на духа по този начин е на практика невъзможно без ти да си в медитативно състояние.
Ти си в някаква форма на медитативно състояние, точно така е. Защото когато трябва да правиш ежедневните неща, ти имаш нужда да бъдеш прагматично фокусиран. Ти присъстваш в едно по-дълбоко съзнание, но в момента слагаш фокуса за кратко към нещо по-прагматично. Нашия всеобщ проект, всъщност те са два. Даже наскоро ги прибрихме, почти 3-4 станаха, но да кажем, че официално са два. Което всъщност е много добър момент да споделим официално, че тези проекти са, така да го кажа, доста сериозни по отношение на това, което ще представляват. Ние говорихме за иероглифите, но иероглифите в един момент започнаха да стават доста по-сложни и свързани и да придобиват форма на картина, която си носи определено послание. На различни нива са посланията на всяка картина. Вибрация, цел и проявление. Тоест, каква вибрация идват на Земята, по какъв начин, каква е целта, какво искат да случат и как се проявява вече всичко това през една човешка гледна точка. Както иероглифа, така и картините, те са многопластови и многоизмерни. И аз ако трябва да опиша с текст всичко, което имам в една картина, не знам колко трябва да пиша и да говоря. Затова всъщност тук иероглифа е много ценен. Така че тези картини са едно от нещата, които започнаха да се случват през мен. Има такива, които са свързани с пътя на всички нас, като хора, и помощта ни всеки да открива сам за себе си повече връзка с духа, защото това е едно интимно важно преживяване и тези картини помагат за него. От друга страна има картини, които са лични картини и тук също ще работим заедно. Това са картини, които се рисуват специално за човека и те са като картина на душата и идват с информация защо тази душа е слязла тук. Ама какво е най-красивото й проявление? Не разни профанни неща, даже бих използвала. Кое е най-красивото, което тя е възнамерила, идвайки тук? И това при мен също се тече през иероглифите, т.е. избор на иероглифи, система и така нататък. Така че картините са една много едно много приятно материално проявление на всичко това, за което си говорим. И аз обичам, че е изкуство, защото изкуството в света на хората е една от сферите, в която все още има много свобода. Тук не могат да си сложат много правила. Това е моето изкуство. И свободата на проявление е нещо, което като цяло липсва за мен в обществото, защото масово хората сами не си дават свобода на проявление, съответно как да го дадеш на друг човек. Но изкуството е една от сферите, в които това съществува. Съществува и според мен никога не би могло да бъде ограничено. Не може. Мен хората много често ме питат какви са посланията на картините. Аз давам послания, но много ми се иска хората сами да се свържат. Гледайки картината, свързвайки се с нея, защото аз самата съм я нарисувала, но аз съм достигнала само до някаква част от нейното послание. То е толкова повече от това, до което аз съм достигнала. И всъщност хората могат да видят много повече неща и от мен, или много различни. И затова е важно да има тази свобода на взаимодействие с всяка форма на изкуство. Да, тъй като процесът е така дълбок, искам да те питам дали според теб има точен златен момент, в който човек някакси позволява свише да има достъп до тази своя картина на душата. Дали има нещо, което го възпрепятства, дали има нещо, което го ограничава, или той сам себе си се ограничава по-скоро, за това да придобие възможността да притежава такава картина. Защото, както казваш ти, доколкото знам, доколкото съм се докоснал до представата ти, всъщност те са един много, така да го кажа, многокомпонентен, много специален. Не бих казал сложен, но дълъг и специален процес, който изисква време и не се случва от днес за утре. Тоест, това, което искам да споделя, доколкото аз знам Александър как работи, е, че всеки човек има правото да притежава такава картина на своята душа, но всеки човек трябва да има и достатъчно търпение, за да я придобие. Да, така и понякога на хората им идва в повече, защото аз се старая да давам дълъг срок в началото, но понякога този срок става 2 пъти по-дълъг това, което съм дала, защото това е процес, който аз не насилвам. Ако в този момент аз не мога да бъда перфектно чистия канал, или ако в този момент по причини, които са извън мен, този канал не е отворен, аз няма да го насиля. Няма да направя картината или да пиша информацията, ако в момента не е в унисон. Това би било съвсем грешно. Да. Всъщност то противоречи на цялото нещо, което създавам. И на принципа. То е абсурдно. Така че да, това е бавен, това е дълъг процес. Понякога не е толкова бавен, защото понякога някой е много готов.
И трябва да дойде веднага. Още едно потвърждение за това как лазерът трябва да е безупречно настроен и работата е толкова изкусна, толкова изящна, че буквално се докосва човек до съвършенството. Защото грешките могат да са много критични, така бих казал. Да. Което всъщност означава, че това е изключително голяма отговорност. Да, всъщност и другата ми професия ме е научила на тази отговорност, защото това е грижа за хората през различна перспектива. От една страна е физическата перспектива, от друга страна е духовната перспектива, така да ги наречем. И всъщност лекарската ми професия ме е научила на уважение, научила ме на прецизност, научила ме на това аз да съм убедена, че това, което правя е в унисон с законите или принципите, в зависимост за какво говорим в момента. И това се пренася и в тази работа. И всъщност картините ми затова има толкова много детайли. Аз имам голям афинитет към детайла. Детайла разкрива... в най-малката частица, може да кажеш, съдържа най-огромно количество енергия. И всъщност колкото по-надълбоко отиваме, има и още. Аз честно казано понякога завива ми се свят, като рисувам картините и знам, че мога още да продължа. И още мога да продължа. То няма край. Да. Наистина няма. Мога ли да си позволя да направя една трактовка, не точно коментар, трактовка, тълкование на това как аз виждам твоите произведения, твоите шедьоври. Защото те са буквално като шедьоври, неповторими са. За мен те включват тези висши принципи на свещената сакрална геометрия като една основа, която държи за замената им форма или за заменото им проявление. А вътрешно, по-дълбоката степен на това са именно иероглифите, символите, които всъщност нашепват, така да му кажа, древни послания. Поне това е нещо, което аз осъзнавам, докато наблюдавам такава картина. И тези древни послания всъщност не подлежат на човешко обикновено тълкование. Те подлежат единствено и само на това, доколко ти ще осъществиш връзка с духа вътре в тях. Това според мен изисква и на първо време връзка с твоят личен дух. Много рядко картините започват от иероглифа. В повечето случаи започва от някаква рамка, нещо, което аз съм видяла с вътрешния си взор и просто схематично го прехвърлям на платното и след това започва разкритието му и пълненето с информация, която идва предимно от иероглифа. Иероглифите никога не се повтарят, те са моментна трансмисия на информация. Тук няма два еднакви. Да, много специфично, много специално дело. Затова си и тук всъщност. Благодаря. Да, като тук е много подходящ момент да спомена, че ние започваме заедно с теб, призоваха ни да започнем един много интересен нов проект, който също свързва посланията на тези иероглифи, само че преведени и въплатени под една друга форма. Може ли да споделиш каква е тази форма? Ами аз имах визия тази есен, че е време да започна да правя бижута, които да носят личния светлинен код на човека. За да може той да си бъде с него, да си го носи ежедневно. Картината тя е с още нива, но все пак тя може да съществува повече в едно пространство, докато един медальон може да бъде носен ежедневно и това е като един светлинен код за човека. Това е една постоянна връзка, която стои тук и те свързва с душата ти. Една малка светлинка, която ти напомня. Да. Която да отваря голямата светлина в теб. Всъщност материалите, от които ще бъдат изработвани? Материалите е много важно да бъдат, не мога да кажа даже висококачествени, истински. Благородни. Нали, търся още по-дълбока дума от това, но да, благородни да кажем. Съответно, само злато или дори като компромис би го нарекла злато и сребро. Комбинация, да. Да, някои със сигурност бих искала да бъдат само златни определени форми, защото аз вече съм създала формите, през които ще се създават тези медальони и скъпоценни камъни. Да. Където всъщност и ние се включваме в процеса. Където вече там вече идва и нашата част. Да. А защо всъщност реши ние да сме толкова преки участници в твоят личен процес? Още първият проект, който създавахме заедно, тогава си спомням, че казах на моя приятел, че вие сте хора, с които смятам, че мога да създавам в материята. Предстои още да го видя, но такова ми беше усещането. Защото смятам, че едно е
говорим за духовност, съвсем друго е да търсим този дух да се проявява в материята. И както почнахме в началото на разговора, това е едно търсене, което продължава целия живот и ти откриваш още и още пластове от себе си, които могат да бъдат посветени на духа все повече и все повече. И за мен е много важно да работя с хора, които търсят това посвещаване. Не е въпросът просто да се създава нещо или да се прави нещо, защото е модерно, защото в момента лесно се възприема, а да се създава нещо, което, както си говорихме за чистотата, аз го създавам и знам, че съм го създала с цялата чистота към духа, която мога да генерирам в себе си. И вярвам, че вие правите същото нещо. И всъщност този стремеж към чисто посвещаване на духа, така би го обединила, чисто посвещаване на духа. В материята. Да. Е нещо, което ме кара да вярвам, че можем да създаваме заедно. Благодарен съм за тази великолепна възможност да се одухотвори материята, а не просто да се говори за хвърчато за духа. Защото това е принципа, който проповядва новия еон, новата епоха. И аз също много се радвам, че мога да работя с хора, които владеят този нов принцип в себе си. Мисля, че бяхме достатъчно изчерпателни. Така мисля. И дълбоки също така. Дълбочината не може да бъде изказана, нито може да бъде отделена. Истинският разговор минава през нея. Даже тя е трудно да бъде изказана и затова понякога се оплита в думи даже. Да. Но дълбочината, както казах, тя е лично откровение, до което ти достигаш и продължаваш да достигаш и тя е все повече и повече и повече. Отново се радвам, че използва точната дума. Откровение. За мен беше чест да представя това първо откровение на Absolute Creations Media Sphere, заедно с този така специален гост за мен. Благодаря. Благодаря.